Виждате, днес доста се молим и някой ще каже: добре, брате, кога ще бъде Словото? Вие виждате, че Словото постоянно е преплетено с молитва и аз вярвам, приятели, че ние трябва да преплетеме Божието Слово с молитва. Словото и молитвата трябва да са неразривно свързани. Трябва да дишаме Словото и молитвата. Вдишваш молитва, издишваш Словото. Вдишваш молитва, издишваш Словото. Вдишваш молитва, издишваш Словото. Виждате ли? Човек, когато вдишва, се пълни с кислород, с дух, с дъх се пълниш, като се молиш. И след това издишаш. И като излишаш, по време на издишането говориш. Когато издишаш, духът излиза заедно с Словото. Така че трябва, имаме нужда от духът да влезне в нас чрез молитва и да излезне от нас чрез Словото. Така да освобождаваме духът. Така, благодаря на Бога за това нещо. Знам, че има хора, които са с молитвени нужди, ние се молиме, но докато се молиме, приятели, Господ върши чудеса. Даже понякога няма нужда да чакате специална молитва. Господ по време на Словото върши и по време на молитвата върши чудеса. Сега аз тук в Фейсбук съм сложил една молитва, която съм написал така: ако Бог ви води, така се молете за мен, дома ми и служението ни с тази молитва. Сега, искам да ви кажа, че вие с тази молитва се молете за мен и за дома и служението ни, но също можете да я ползвате да се молите и за вас и вашите домове, вашите служения, вашата работа. И аз за това с тази цел искам да мина върху тази молитва, защото вярвам, че е много съществена. Днеска така се занимах с този въпрос и, скъпи приятели, нека да се помолиме върху тази молитва. Първо Летописи 4:10: и явис, призова Израилевия Бог, казвайки. Явис, преведено на български, значи скърбен. Скърбен, човек, който е бил определен на скръб, призова Израилевия Бог, казвайки. Значи човек може да е бил определен на скръб. Вие може да сте определени на скръб, аз може да съм бил определен на скръб, но Господ чрез молитва може да промени съдбата ни. Така че скърбен призова Израилевия Бог. И едното от нещата, които поиска, беше да нямам скръб, и Господ му даде това, което поиска. Така че скърбен престана да бъде скърбен, а стана весел. Разбирате ли? От скърбен ставаш весел. Защото в неговото присъствие пълнота от радост, от дясно на него винаги веселие. И така, какво поиска той? Дано действително да ме благословиш. Нека да се молиме: Господи, дано действително да ме благословиш. Дано действително да ме благословиш. И като се молиш за пастора или за някой твой човек, какво казваш? Господи, дано действително да го благословиш. Дано действително да благословиш семейството му, служението му. Но ето, дано действително да ме благословиш, Господи. Действително, в действителност да ме благословиш. Не само на думи, искам в действителност, на дело благословение. Дано разшириш пределите ми. Благословението и разширяване на пределите. Дано да разшириш пределите ми. И ръката ти да бъде с мене. Защото да са разширени пределите без неговото присъствие няма смисъл. Действително ме благослови, разшири пределите ми, ръката ти да бъде с мене и да ме пазиш от зло, за да нямам скръб. И да ме пазиш от всяко зло, за да нямам скръб. Колко неща? Действително ме благослови, разшири пределите ми, ръката ти да бъде с мен, пази ме от зло, да нямам скръб. Пет неща. Още един път се молиме: Господи, действително ме благослови, разшири пределите ми, ръката ти да бъде с мене, пази ме от зло, да нямам скръб. И Бог му даде това, което поиска. Господи, дай ми това, което искам. Господи, дай ми това, което искам. Даже шест неща.
действително ме благослови. Разшири пределите ми. Ръката ти да бъде с мене. Пази ме от зло, да нямам скръб. Дай ми това, което искам. В името на Исус. Амин. Слава на Бога. Халелуя. Някой ще каже какво? Ами ето, помолихме се и Господ ни чува молитвата. Откъде знаеш? Вярвам. Аз вярвам. В кого повярва? Аз зная в кого повярвах и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм му поверил до славният последен ден. Отче Небесен, в името на святия ти Син Исус Христос се моля за дома, служението ми, работата ми. И като се молите за пастора, се моля за пастора, за дома му и за служението му. Значи, моля се, Господи, за мен, домът ми, служението, работата. Нека Господният дух да почива върху мен. Дух на мъдрост и разум, дух на съвет и сила, дух на знание и на страх от Господа. Моля се, Господи, Твоя дух да почива. Моля се, Господи, Твоя дух да почива върху мен и да ме направи бърз да разбирам. Заради Тебе, Господи. Помажи ме, или се молиш респективно, помажи пастора. Дай му свръхестествена способност да проповядва Евангелието. Дай ми свръхестествена способност да проповядвам Евангелието със знамения, чудеса, велики дела. Изпрати ме да превързвам и изцелявам сърце съкрушените, да прокламирам освобождение физическо и духовно на вързаните, отваряне очите на слепите, отваряне затвора на вързаните. И като се моля така, вие също се молете и повтаряйте, защото има сила в молитвата ви, когато излезе от устата ви. Моля се, Господи, за благоволение и отворени врати пред мен. Моля се Ти да ме защитаваш, дома ми, служението ми. Дай ми да ям от богатството на народите и славата на Господа да почива върху мене. Моля се, Господи, и вярвам, че никое оръжие, което е направено срещу мен, няма да успее и че всеки език, който се повдигне на съд срещу мен, ще бъде изявен, че е погрешен и ще бъде победен. Исаия 54:17. Нито едно оръжие, скроено против тебе, няма да успее и ти ще победиш всеки език, който би се повдигнал на съд против теб. Това е наследството на слугите Господни и правата има от мене, казва Господ. Халелуя. Амин. Помазанието се засилва. Благодаря ти, Господи. Също така те моля, ти да ми дадеш да просперирам духовно, физически, умствено, семейно, финансово, във всяко едно отношение. Моля се да ме държиш здраво и да следвам модела на здравото учение в пълна вяра и любов, които са в Христа Исус. Моля те с любов да пазя истината, която ми е била поверена чрез Святия Дух. Моля се, Господи, всеки ден да ми даваш свобода на израз, за да мога да говоря смело от Божието Слово. Дай ми още допълнителна сила. Прилагам святата кръв на Господ Исус Христос върху мен, семейството и служението ми за защита и благословение. Нека всяко одумване, клюка, клетва, чародейство, магия срещу мен, думът ми, служението ми да бъдат разрушени в името на Исус, чрез кръвта на Исус и силата на Святия Дух. Галатяни 3:13. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклятие за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. С това изповядвам, Господи. Моля те да ме вразумяваш. Моля те да вразумяваш също хората. Никой да не обвинява, да не осъжда и да не клюкарства.
Моля те да разрушиш всеки план, стратегия, тактика, клопка, примка и дело на Сатана и неговите служители срещу мен, домът ми и служението ми. 1 Йоан 3:8. За това се яви Божият син, да съсипе делата на дявола. Ето, това е молитва за защита и ти благодарим, Господи. Моля те да разрушиш всеки план, стратегия, тактика, клопка, примка, дело на Сатана и неговите слуги срещу мен, домът и служението ми. Вие можете да се молите за вас, за мене и така нататък. По-нататък, моля те, Боже, за Твоята власт и сила да действат мощно в и чрез мен и нищо по никакъв начин да не може да ме повреди. Лука 10:19, давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Ето ви модел за молитва върху Божието Слово. Аз, Господи, продължавам да се моля и да се застъпвам. Ето сега, примерно тук, съм сложил специално за тези, които се молят и благославят, които се молят за нас и благославят. Ето вижте какво съм писал. Аз ще продължавам да се моля и застъпвам за Него, Той е за пастир, ще говоря, ще се моля с благословение над Него и Неговото семейство и служение в името на Исус. Благодаря ти, Отче. Казал си, Битие 12:3, ще благословя ония, които те благославят и ще прокълна всеки, който те кълне. Битие 27:29, проклет всеки, който те кълне и благословен всеки, който те благославя. Аз благославям Божия служител и те моля, Господи, за благословение върху мен и думът ми. Амин. Ето, това имаш право да поискаш. Благославям, Господи, моля те, благослови ме. Възоснова на Словото. Сега, това е моя молитва за тези, които са противници, така да се каже. Сега те моля, Отче, за всеки човек, който ни гони, злослови, клевети и ни прави пакост. Прости им, защото не разбират какво правят. Отвори им очите, спаси ги и ги благослови. Но разруши плановете, клопките, делата и думите на Сатана чрез тях. Ето и основанието. Исус каза, Отче, прости им, защото не знаят какво правят. Лука 23:34. Лука 6:28. Благославяйте тия, които ви кълнат, молете се за тези, които ви правят пакост. И Матей 18:18. Истина ви казвам, каквото вържете на земята ще бъде вързано на небесата и каквото развържете на земята ще бъде развързано на небесата. С други думи, благославяме хората, молим се за хората, но искаме и връзваме делата на Сатана, които върши чрез хора, които са заслепени. В мощното име на Исус Христос. Трябва винаги да правим разлика между хората и между духовните сили. Духовните сили, ние заставаме срещу тях, ние разрушаваме делата им, но хората сме задължени да ги благославяме, да се молим за тях, И да им прощаваме. Да, и това нещо тук трябва да се каже. Прощавам им в името на Исус. И да се молим Бог да им прости. И да им отвори очите, да преминат от тъмнината в светлината. Сега тук имам молитва, която е за хората, които се молят за нас. Много съм ти благодарен, Отче, за тези, които се молят за нас и те моля, Боже, да благословиш семействата им, служенията им, работата им, бизнесите им изобилно. Второзаконие 1:11, Господ на бащите ви да ви умножи хиляди пъти повече отколкото сте сега и да ви благослови според както ви е обещал. Погледнете, скъпи приятели, Господ да ви умножи хиляди пъти духовно отношение, в каквото отношение дори ви дойда на ум, включително и във финансово, да ви умножи хиляди пъти повече, отколкото сте сега и да ви благослови според както ви обещал. Амин, казвам. И след това числа 6 глава от 24 до 26 стих. Господ да те благослови и да те пази.
Господ да осияе с лицето си на тебе и да ти покаже милост. Господ да издигне лицето си на тебе и да ти даде мир в мощното име на Исус Христос от Назарет. Се моля за вас и ти благодаря, Господи. Благодаря ти. Халелуя. Амин.